Една година мина от последния клип и няма да се научат тия хора каква музика да слушат. Само чуйте. Нямам думи, побърха ма. Побърха. Ето го шефа, побърха ма. Извинете, това ли се слуша пак на обекта? Защо барате нещо, което не ви е ясно? Няма прави. Здравейте, скъпи зрители! В това видео ще ви представим как направихме вградено огледало в банята. За да работите качествено, скъпи зрители, съм ви казал, ви трябват качествени инструменти. Нали? И майстор има значение, но за да получите това е първо качество, ви трябват качествени инструменти. А тях може да се набавите от сайта mana.bg и ползвайте моя промокод, ще ви излезе долу на екрана Петров Про за 5% отстъпка на всички артикули в сайта. По този начин помагате на нас и на канала ми да може да се развиваме и да правим повече видеа. Благодарим ви! Първото нещо, което правим, е да се разчертаем къде ще ни бъде огледалото. Ето го. Тук сме го разчертали. И къде ще ни бъде мивката. Тези работи трябва да ги начертаем, за да може по тях после да работим. Така, мивката, ето е първата черта. Мивките се монтират на 90 см от готов под. От 85 до 90. Зависи вече от клиента дали е висок, дали е нисък. Нашата в този случай е на 90 см от готовия под. Всички тези размери няма нужда да се мъчите да ги помните. Не ви е работа. Влизате си в интернет, нали, на кое разстояние са ви отворите. Мръсния канал, от земята, от стената, мифта на какво е, на какви височини. Няма смисъл, ви казвам, да си натварвате мозъка. Вие няма как да запомните абсолютно всичко. Ето, при мен са си в телефона. Код ми трябва. Душви. На какво разстояние? Мивки. Туалетни. Абсолютно всичко си мие в телефона. Огледалото ще бъде на 1,10 долна час. Ето го. До 1,90. Горна част. Ще оставим по 10 см от двете страни. Тук оставяме 16 см. Защото имаме врата. Вратата е на 1 см горе-долу пяни-мяни. 5 см перваз. Стават 6 и 10, 16. И ето ни е бляс на 16. От края на стената. Така. Ето защо пускаме после кабелите. След като е измазана, нали, тук даже сме измазали, налепили сме, гледайте колко, и чак тогава пускаме тока. Така, тук ще има контакт. За да стане красив, да има някаква симетрия, не може да го изплескате където си искате, мивката ще ни на 90. Височина, тя е 80 широка. Огледалото ще бъде, нали, на 10 см от края. И контакта ще го сложим в посредата между мивката и огледалото, но тук края на контакта трябва да е с края на огледалото, за да стане финалиния. Затова ето разчертали сме всичко, сега на място ще го пробия всичко да стане точно и прецизно. Това е за сега за огледалото. Разчертаваме, казах, и почваме си лепим. Ето това не е нивото, което ще държим.
След като сме залепили плочките, тъй като нямаше време тогава да снио, ви обяснявам накратко каква е процедурата. Налепили сме всички плочки и огледалото се дава поръчка да се изпълня, но огледалото е 6 мм дебелина, а плочките са 1 см и има 3-4 мм лепило отзад, горе-долу 4 мм. Става сантиметър и 4 мм дебелина, а огледалото е 6 мм. За да покрием остатъка, колко става? 1,4 без 6, остават 8 мм, които трябва да ги измажем. Обаче оставяме още 2 мм за силикона, който се слага на огледалото и се лепи, нали? И така остана да измажем 6 мм допълнително само вътре синичета, за да може огледалото да стане точно, да няма, нали, голяма дупка отзад, защото иначе няма как да го залепите. Така, огледала се лепат само с силикон за огледалото. Не ги лепете с обикновен силикон, защото стават едни черни петна и страшно. Това беше, скъпи зрители, за вграденото огледало. Има само един лек проблем, само един, че се сменя с чука. Няма как да го смените по никакъв друг начин, биете му два чука и го махате. Това е за сега от нас. На който му е харесал клипа, палеца нагоре, на който не, ще бъде разочарован, защото YouTube махна нехаресванията, вече не се показват, но да се удря там палеца. Абонирайте се за канала, камбанката, да получавате известия за следващите видеа. Instagram petrov.pro1, следвайте на. Довиждане, до нови срещи.